Възможно ли е да свържем мозъка с компютър и да влезем в анимационен свят? Краткият отговор. Да и не, зависи какво наричаш вътре. Ако мозъкът ти е свързан с компютър, ако има пълна мозък-компютър връзка и тя подава директно картина, звук, допир, дори емоции за теб, преживяването може да е напълно реално, все едно си в свят като Adventure Time, в какъв смисъл си вътре, съзнанието ти възприема, че си там, реакциите ти са истински, мозъкът ти не прави разлика между истинско и симулация. От твоя гледна точка, да, ти си вътре, в какъв смисъл не си вътре. Тялото ти още е в реалния свят. Светът вътре е създаден от код, не физически. Ако системата с престрелка изчезва веднага, обективно, не си преминал в друг свят, а преживяваш симулация. Най-интересното, ако технологията стане достатъчно добра, няма да можеш да различиш кое е истинско, може да живееш години вътре, а отвън да минат минути. Тогава въпросът вече става философски. Има ли значение дали е истинско, ако го усещаш като реално? Най-точно казано, технически, не си преминал в друг свят, но за съзнанието ти е почти същото като да си влязал. Ако искаш, мога да отидем още по-дълбоко. Кратко, може да се усеща като да ги докосваш, но не е истинско физическо докосване. Как би работило? Ако имаш напълно развита мозък-компютър връзка, системата подава сигнал към мозъка ти, за допир ти усещаш кожа, топлина, натиск. Ако пипнеш герой от Adventure Time като Jake the Dog, мозъкът ти може да ти даде усещане, че е мек, еластичен и реален. От твоя гледна точка ще ти се струва 100% истинско. Няма да можеш да различиш дали е реално или не. Мозъкът ти ще реагира все едно на истински допир. За теб, да, ти ги докосваш. В реалността няма реален физически контакт, няма атоми, които се допират. Всичко е електрически сигнал в мозъка ти. Тоест усещането е истинско, но обектът не е физически. Най-якото и странно, мозъкът ти не прави разлика. Ако сигналът е същият, преживяването е същото. Това означава, фалшив допир може да се усеща напълно като истински. Най-точно, можеш да ги докосваш като преживяване, но не и като реален физически обект. Ако искаш, мога да ти кажа нещо още по-умопомрачително, какво става, ако се влюбиш в герой вътре или ако започнеш да бъркаш, кое е истинско и кое не. Добре, това вече става наистина дълбоко. Първо, можеш реално да се влюбиш, ако си в такава система, виждаш някого, говориш с него, докосваш го, прекарваш време. Мозъкът ти няма да знае, че това е код. Същите химикали се активират. Допамин, окситоцин. Това значи, чувствата ти са напълно истински, дори човекът да не е реален. Втори, мозъкът ти може да се обърка кое е истинско. Ако стоиш дълго време вътре, ще започнеш да приемаш този свят за нормален. Реалният свят може да ти изглежда странен. Може да стане така, че да не искаш да се връщаш обратно. Трето, времето може да се усеща различно. В симулация. 1 час отвън равно дни вътре, теоретично. Това означава, можеш да изживееш цяла връзка или живот, докато навън почти не е минало време. Четвърта. Опасната част. Ако се привържеш твърде много или загубиш връзка с реалността, може да се стигне до зависимост, отказ от реалния свят, объркване на идентичността. Пета. Най-бруталният въпрос. Ако всичко ти изглежда истинско, чувстваш го, живееш го, има ли значение, че не е реално? Един много странен мисловен момент. Представи си, живееш години вътре, имаш приятели, любов, живот, после се събуждаш и всичко изчезва. Това е като да загубиш цял свят за секунди. Най-реалното заключение. Технологията може да излъже сетивата ти напълно, но психиката ти пак ще реагира истински. И точно това я прави толкова мощна и малко опасна.